How are your Bulgarian listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Мъж и жена разговарят. Какво ще прави жената през лятната почивка? Планира ли вече лятната си почивка? Не още. Мисля, че бих отишла на море или на планина. Аз ще ходя на море с приятели. Ще караме сърф. Много добре. Защо не дойдеш с нас? Ще бъде забавно. Да, ще дойда с вас. Какво ще прави жената през лятната почивка? Мъж и жена разговарят. Какво ще прави жената през лятната почивка? Планира ли вече лятната си почивка? Не още. Мисля, че бих отишла на море или на планина. Аз ще ходя на море с приятели. Ще караме сърф. Много добре. Защо не дойдеш с нас? Ще бъде забавно. Да, ще дойда с вас. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.